25 глава. Една глава, която е много характерна и се разглеждат много основни принципи вътре в обществото. Как да се стопанисва земята и се разрешава поземления въпрос. Той го разрешава и как го разрешава. Именно това е цялото съдържание с няколко думи. 25-та глава. Основното е, че Бог дава земята на Израиля. Бог дава земята на човечеството. Тя е Негова. 24-ти псалом, първи стих казва: Господна е земята. И всичко, което има на нея. И Господ казва на Израиля: е тая земя аз ви я давам. Под аренда. 10% от това, което добиваш, са за мене. Това е арендата. Господ това иска. Тая земя аз ви я давам. И като дава земята, казва, вие не може да я продавате. Тя не е ваша. Как трябва да я стопанисвате сега, за да бъде добре гледана и да дава добра реколта? Дава именно това предписание. И той казва, че я дава, за да обработват. Ще работите обаче 7 години, ще обработвате земята. 6 години ще работят. 7-та година земята трябва да се почива, да не се работи нищо в нея. Няма да ореш, няма да сееш. Това казва, земята ще почива. Почивка. Събота. Това е съботна почивка на земята. Людите не правят, не се работи с сейдбообращение. Ние сега заменяме това, да заменим едно на друго място, да може да вере една такова култура на това място, но следващата година да не бъде на това място и разменяме. Бог казва, няма нищо да правите тези неща. 7-та година няма да сееш земята, няма да жениш, няма да резеш лозето, няма да береш плодовете на лозето, няма да береш плодове. Всичко ще падаше под храма земята. И накрая, като заповедва това нещо, той определя. Това, което само расте, сиромасите ще ползват от него. Чужденците, които нямат земя, те ще ползват тези плодове. И ти може да си взимаш от тях, но няма да женеш. Значи това всичко, което произвежда земята в саморасло, е за чужденци, за сиромаси и животните се ползват от тях. И наред с това, съботата на земята идва една юбилейна година. Значи това е 50-та година, каза се изброжи. 7 съботи на години, всяка година, 7-та е събота. И като минат 7 такива периода по 7 години, стават 49. 50-та година юбилейна. Цялата година няма да се работи пак. Обаче юбилейната година определя стойността на земята. И тук може да продаваш от нея земята, обаче не, земята не се продава. Това е характерното. Продава се само плод на земята.
Ти продаваш земята да ползва плодове на тази земя, този, който я купува. Но цената зависи сега от какво? Колко години има до юбилейната година? Ако има 30 години, след 30 години ще бъде юбилейна година, цената на земята, т.е. плодовете, ще бъдат една. Ако остава 20 години до юбилейната година, цената се намалява. Защо? Защото само 20 години ще ползва земята. И какъв, като да вземем един пример, ако един декар земя дава 200 кг пшеница, тая пшеницата е по 50 кг, значи 200 кг по 50 стотинки стават 100 лева. Значи един декар земя струва 100 лева. Ако я ползвам 30 години по 100 лева, значи толкова трябва да платя за тази земя, за този декар. Но ако го ползвам 20 години, значи по-малко ще платя. И сега Бог разрешава тук е друго. Може да си възвърнеш земята, да си откупиш, като си замогнал ти и си откупваш земята. Но откупваш земята, доколко остава до юбилейната година. Другата цена е, той е платил и има плодът земя от земята, тя се спада се цената на земята. Толкова до юбилейната година. И така, на юбилейната година обаче се възстановява, всеки собственик се възстановява земята, която му е паднала по жребие. Възвестяването на тази юбилейна година е 10-ти ден от 7-ият месец. Започва годината, когато се прави умилостовителното служение на първосвещеникът, тогава всеки един, който се продава за роб, или е станал роб на вътре в това общество, се освобождава. Няма вече роб. Тази юбилейна година е именно това. Освобождават се всички, които са били подробно продадени, защото юбилейната година е това. Освобождава се. Освобождава се земята, освобождават се работите, и Бог казва да спазват закона. Това е неговата заповед. И тогава по-нататък разглежда това. И добре, няма да се, няма да жем, какво ще идем през тази година. И Бог казва, ще наредя така, че 6-та година ще дава плодородие. И за 7-та година, и за 8-та година. Значи, ще даде тройно повече, отколкото се очаква. Седеш и 7-та година, и 8-та година, докато ожидеш, седеш от това, което си събрал през 6-та година. Това е Божието обещание. За, ако спазваш, казва закона, земята ще даде плодовете си. Значи, нашето послушание и изпълняване на закона е гаранция, че земята ще си ражда плодовете. Това е Божието обещание. И затова казва да спазваме неговите нареждания. Какво става обаче, ако някой и сиромах и продаде? И продаде себе си, стане като слуга, продава себе си като роб. Казва, най-ближният негов сродник може да го откупи. Или той може да се откупи, ако се улесни с пари. И може да се откупи
Обаче, ако съм купил роб, аз, той слуга от израелите, заповедта е да те бъде като слуга, не като роб. А като излезе от юбилейната година, да го изпрати с дарова. Така през юбилейната година се разрешава поземния въпрос. Всеки се връща земята, която е имал по наследство. Ако потънеш къща, и този въпрос го обрадя на Бак. Ако къщата е в ограден град, с стени, врати и всичко, в продължение на една година може да се откупиш отново те. Или твой сродник може да те подпогне да и си купиш отново къщата. Но ако в продължение на година не откупиш, вече става не твое. То е на този, който е купил къщата. И тя вече става негова и се предава на своите наследници. Това е условието, което Бог. Обаче за една година разрешава, може да се върчиш, Боже. Може да бъдеш подпомогнат от сродниците, но левитите, техните къщи не могат да се продават. Те са специално под забрана и Господ се грижи за тях. Ако къщата е в село, не оградено, не в град, а в села, за тях важи същия принцип, както е за ниви или вади в полето. Значи винаги може да се откупуват и до юбилейната година трябва да се върнат. И същевременно Бог забранява да подпомагаме, ако ближният е в нужда, да му дадем пари, обаче лихва някаква. Бог забранява лихварството. Може обаче на чужденци да се дава под лихва, но на израелите никаква лихва. Може да купуваш роб от чужденци, защото тогава е също продава се. Бащи продават синове, дъщери, освобождават се от тях и ги продават за пари. Казва, от тях може да купуваш, но не от израелите. Те са под забрана, може да го вземеш, да го ползваш, обаче в юбилейната година трябва да го върнеш, така че не се ползваш с тези отношения, които са към чужденците. Именно те... По същия начин са действали и израелените, са откупвали тези, които са били като роби във време на Вавилонското преселение. Това четем от книгата на пророка Неемия, 5 глава, 8 стих. Той осъжда тези израелени, които са били като господари, са заробвали своите съграждани, усиновявали. Той ми казва, че това е нещо, което трябва да го оправят, да ги освободят. Ние, казва, събирахме пари, то откупвахме наши брати, а вие тук, в нашата земя, правите хората роби. Защото този, който е като роб, може да бъде откупен от него сродник. И тук имаме една някои тълкователи за това как Христос ни откупва от грехът, защото Той ни счита за свои брати. Значи ние сме негови сродници и Той, понеже е наш сродник, ни откупува на кръста от наказанието. И казва, израелените са мои слуги. Не са ваши. Затова
Не трябва да ги товарите с повече, отколкото трябва, но да имате предвид, че те могат да бъдат откупени от свои сродници или сами те да се откупуват себе. Едно друго сравнение, което става с юбилейната година, именно, че тя е година на Божието благословение. И това ние четем в Лука 4 глава от 18 до 19 стих. Христос сравнява своята дейност, но че е дошъл да пусне на свобода пленените, да отвори очите на слепите, да развърже вързаните, да настане благоприятната Господна година, година на освобождение. Пророк Исаия, 66 глава, 1 стих, казва: година на благоволението Господне. Именно този стих, 1 стих от 60 глава на книгата на пророк Исаия, прочита Христос в синагогата в Назарет. И казва: това време настава. Аз съм дошъл да изпълне благоприятната Господна година. Ще отпусна на свобода робите, правени в затворите. Ще възстановя всичко, което е увредил грехът. Това е годината на благоволението Господне. Или казва: благоприятната Господна година. Именно това има предвид и когато апостол Павел обяснява на коринтяните: сега ден на спасение, сега благоприятен ден. Това е денът, който Господ обявил, годината на благоволението Господне, благоприятно време. Именно апостол Павел цитира пък книгата на пророк Исаия, пък 49 глава 6 стих: в ден на благоприятен ден ти помогнах. И каза: сега е благоприятен ден, казва апостол Павел, сега е ден на спасение. Това е обявено именно чрез идването на Господ Исус Христос, започва юбилейната година за човечеството. Бог освобождава всичко чрез Исус Христос. И така, Бог разрешава всички проблеми в Словото Слово. И ние виждаме, че това, което го разрешава, е много добре, ако се прилага. Защото е Божието нареждане. Бог да ни благослови. Амин.